Здравейте, хора! Аз съм Николай, а това е Picrafter. Една доста стара игра. И трябва да кладете материали, да справите кирки. Свинг. Не мога да разбера какво трябва да направите. Какво правя така всъщност. Готово. Мога да направя така. И ето ме отново. И направих бутуши. Трябва да събера стол. Кирката ми мисля, че се обгрейдва. Инчантна се, не знам защо. Не знам и как се инчантна. Но... И аз в момента клатя телефона. И ето ме пак тук. Трябва да... И аз не знам какво всъщност да правим. Точно. Всъщност... Трябва да събера още малко да си купя и туника. Да си направя туника всъщност. Така. Доста бързо се върви нещата. Камък ни трябва доста. И сега ще си направим мармър. Всъщност той е 50. Така. Можем ли да си направим кирка? Не. Small chest. И 18 дърт, 10 кактуса, 20 дърва, сандстоун, 13 клей. Искам да видя също и буй чест. 100 пикс. Small chest. Не, то за 1000. Трябва да съберем 1000 пикс и ще си вземем small chest. После ще се опитаме да съберем за нова кирка.
Това е пъмкин сякаш. Отдавна не е имал пъмкин. Със смисъл, да. Това ми е втора пъмкин. И мисля, че като направим някъде към 500 пика, ето така се инчантва. И трябва да направим, както казах, 1000 пика. Аз в момента просто спам жестоко. И в момента клати телефона. Хоп, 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 хоп. Бързо и в момента спамя само. До това е целта всъщност на играта като цяло. Доста бързо ги правим тия пикс. И вече кирката ми се подпаля. И стана толкова силна. Ще събера още много материали. Яко е, тази игра е яка, особено като събереш таковата. Искам да видя след огъня какво следва. И става пак нормално. Ужас, гадно. Кефеше ми повече с огъня. Всъщност ще съберем 3000. Може би. Ще съберем 3000 и ще изкупим тогава честа. Доста камък събрах. И много жесток спам. Сега. Мисля да вземем чест. И какво има вътре пак? Дърво, сандстоун, кактус, клей и хорс. Има хорс. Но ми е интересно какво се прави с това. Лиш не има. Всъщност, каквото може да направим с този хорс, т.е. кон. Мисля, че коня ни прави... Мисля, че коня прави пикс и такива пикс. Също аз ще спана, понеже ми трябват тези честове, понеже ако нямам тези честове, почти никакъв материал няма да изважда да това получавам. Така. Искам пак да се запали кирката, в смисъл нещо като апгрейд или поне да се инчантне. Не че се оплаквам нещо, но още мъничко ме остава до 2000 пикс, за да можем да вземем честа, смал чест. Готово. И да. Почти ги събрах, мисля, че ми трябва да стои нещо и батерията ми свършва. 159 ми трябва. Готово. Виждам cobblestone. А не, клей е било. Сега можем да си направим такава клей пикекс. Да се надяваме да е по-хубава. Да е доста по-хубава. И скоро ще съберем за какво ще съберем? Може би за кактус. Също така ще вземем този чест плей, не, каска. И сега трябва да съберем за чест плей. Така, колко ми трябва за още един чест? 3000. Може би това ще е доста лесно. 2 пепеса. Още малко мисля, че ще се запали на по-тематичната, която снимам. Мисля, че това пламъче трябва да стигне догоре. Тогава ще се запали и ще стане като дървената кирка преди малко. Крипър.
achievement. Let's say no achievement, yes. Мисля, че го убихме. Позиционирането е отключено. Квартерблок. И май няма събера много скоро за другата кирка, която всъщност е каква пъмкин. И мисля да я преиграм тази игра, понеже това е главно кирки. Трябва да стаковаш кирките. Трябва да направиш всички кирки, мисля. Поне аз така мисля, такава е логиката на играта. И просто ще изстрелят тази игра. И след още един месец мислене каква игра да изтегля, която може да играем. О, Gunpowder. Трябва да го съберам. Направих 3000, мисля, че ми трябва 3500 пикс, за да скупим другия смал, да скупим честа, смал честа. Не знам защо говоря толкова бързо, напрегнат съм, макар че няма за какво да съм напрегнат. Но все пак трябва да говоря бързо, понеже така... Тей. Бой. Убих го. И да. И какво ли ще ми се падне? Виждам, нищо не виждам. Има кафе. Зърна кафе. Това кафе не знам какво ще го прави, но... Gunpowder. No speaker. Колко пъмкина ми трябва, т.е. стикви. Искам да видя само, че за кирка. Трябват ми още 90. Сандстоун и крип. Има от крипари. Gunpowder, дето е кирка и трябва да направим 5000 пикс. Chest plate, дали да направим... Или Wooden X. Да, Wooden X. Също ще вземем това. И вече мисля, че сме... Добре. Компаньони. Така. Мисля, че сега мога да съберам. Хоп. Бинго. Така. Трябва да направим 5000 пикс. И така. Ето пъмкин пак. Радвам се, още един пъмкин. Пак се радвам, много се радвам даже. В момента пак спавям. Боли ма пръста вече от толкова сблъскани. Всъщност това не е чак, не е толкова силно, ама толкова много натискам вече този дисплей. Но трябва да съберем пиксовете там. Или както са, които са тези неща. И още мъничко ми остава. Само още 800, 700, 600. И няма да одобрявам повече, че е досадно. First chest му отключих някакво. Трябва да съберем 5000 и нещо, не знам колко точно беше. 800, не съм сигурен. Казваме, не съм сигурен. Така че ще събера малко повече. Ще събера 6000 пикс. Да почвам да спамям да направим 500. Така. Можем да си направим клей нещо. Клей нещото. Но преди това ще отворим този чест.
си направим... Така, първо ще направим това, после трябва ще направя chestplate. Искам да видя нещото. Ай, да. Сменяме с по-хубавите армари. Така. Хоп. Този клип ще е дълъг сигурно. Не много, понеже сигурно на вас ви е много скучно да гледате тази игра, но всъщност ако я играете вие, за клип е доста скучна мисля, но пък ако я играете е интересничка така, мисъл, че някак тя горе-долу няма почти никаква цел, но пак е интересна. И съжалявам, отдавна не съм качвал клип, нямаше каква, не знам каква игра просто да качвам. Още малко, докато... Оп, готово, оп. Бинго. И виждате ли горе, още малко пак ще се запалим. Ако се запали, много добре за нас. Енчантна се, т.е. след малко ще е загорил. Виждате ли горе това барче, дет се пълни. И тук като се напълни, вече ще гори кирката. Т.е. следващия апгрейд. И то много хубав апгрейд. И в момента трябва да спамим възможно най-много, понеже ще свърши кирката. Бързо. Трябва да спамим жестоко, спамена. И свърши. Така, какво можем да си направим? Горе-долу нищо не можем да направим. Instant mob. Fuel level. Така. Вече имаме chestplate. Остава ни, какво ни остава, само че може би най-скоро ще направим 50, Sandstone Pickaxe. И сега, как мога да го включа с много дърт? С Sandstone, с TNT, а не с LED. Тоест няма да стане скоро, така че купуваме си този чест. И следващия чест ме е интересно колко ли ще струва. Както си е. Трябва да съберем много дърт. Така. Message and Blue Moon. Искам да видя на Moon какво ще... Така. Хоп. Сега продължаваме да спамим. Да. Може би в клипа ще има музика. Ще го обработя, понеже на вас ще ви е твърде скучен само да говоря. Поне на фон лекичко да се чуе някаква музика. Жесток спам. Трябва да направя 20 000 мисля. Да. За следващия чест трябва да събера много дърт. 750. Ние имаме колко? Искам да си видя айтемите.
Ние имаме 301 дърт. Пъмкен. След малко, мисля, след малко, след още 5 минути сигурно или 2 минути, ще се запълни този пламък и ще се енчатне кирката, после ще почне да гори и така нататък и така нататък. Доста дълъг клип за някаква горе-долу скучна игра, ако я гледам аз именно и таки си игри, примерно на Clash Royale. Не ми харесват въобще, даже много са скучни, но ако седна, много може да я мразя да гледам, но като седна да игра на определената игра, ми е доста интересно. Проблема е, че ако седнеш ти да гледаш и така клипчета, малко ще е доста скучно всъщност. Ако честно казвам, не гледам горе клипсовете. Събираме много дърт, много дърт. Така. 300. И така. Така. Хоп. Мисля, че крипър гръмна преди малко. И също така ще скрафтим столовни инструменти, оръжия. И не трябва 75 камък. Трябва да ми като цяло доста камък. Искам да видя само, че колко имам в инвентара камък. Аз нямам никакъв камък обаче. Имам клей, но нямам камък. И всъщност в играта мисля, че няма камък. Този камък се изразява под формата на клей. Утре може би ще има повече клипове, ще бъдат по-интересни. 100% ще бъдат по-интересни, но ще има поне 2 или 3 клипа ще кача утре. Ако не кача, значи съм бил заед, например. Събрахме 20 000 пикса. Даже не забелязах. Ще събера още мъничко камък и ще взема чест. Ще апгрейдна оръжията. Само дърво. Камък! Клей всъщност, т.е. глина. Така. И... всъщност не мога да събера. Така че. Просто можем да направим така. И ще го направим всъщност. И какво има вътре? Клей, сендстоун. Искам да видя също какви са айтемите. Още 300 дърт. Тоест
пръст. Искам да видя също така колко тикви ми остават, докато направя Pumpkin Pickaxe, който значи тиквена кирка, може би. Така мисля, че се превижда. Двадесет и седем. Още всъщност по-скоро ще наближа по-бързо, както с пикекса. Така. Всъщност, още колко ни камък клей, т.е. направо. Клей, оп. Искам да видя само тюръжата. Така. Pumpkin Spice. Не знам как се превежда също. Искам да видя колко е следващия чест. 29 000 пикс. Така. Чакайте, искам да видя. Искам всъщност ето сега да видя. Така. 9% батерия. И също така. Чест. Да, 29. Всъщност искам да видя Free Pix. Може би да. Знае се, че ще гледаме клипчетата. Така. Искам по-бързо да свърша рекламата, да се взема пикс. Готово. Слушно. След малко свършвам клипа, понеже е 30 минути клип. И сега не ми зареща играта. Разбира се. Така че аз ще свършвам клипа и ако не сте се абонирали, абонирайте се и харесайте клипа. Всъщност, пишете и коментари. Дали тази игра е хубава и дали да продължа поредица. За да направим всички кирки, да открием всички терени. Пишете нали в коментарите и това беше от мен. Довиждане.